гледали от YouTube, аз съм Ленжор31 и това е втори епизод от моя Survivor. Така, сега да продължа кулата. Направих кула, направих и къщата. Така, само да обработя това дърво. Гледайте ми профила. Вече съм качил 2 клипчета. Така. Понякога, като кача клиповете, отдолу в коментарите понякога мога да пиша да се чувате тон клоните или там каквото имате, защото понякога слабо чувам. Затова, че сега ви казвам да не, някой ако ми гледа профила и клиповете, да не се чуди защо толкова слабо се слушам. Така. Още дърво. Така. Вече съм намерил и втора розова овца. Имам 2 розови вълни. Не съм виждал розова, освен тези двете, които имам. И аз съм ги убил. Така. Мисля, че колко дърво вече имам? Стаки 27. Така. Така, отпред сега сложа един крафти тейбъл, да не влизам чак вътре в къщата. Така ще го сложа. Така, да направим стълби. Абонирайте се. Така, още малко. Така. Бъгна мишката за малко. Така. Не знам толкова да ще стигнат, но след да видим. Сега да влезем. Добре. Тук почвам. Така. Бъгна ми. Така. Сега. Тук. Коментарите, ако искате ми задавайте въпроси, аз ще ви отговарям. Предлагайте идеи и ще ги изпълнявам. Така. Мисля, че няма стигнат, но явно съм се излагал. Така. Бъгна мишката за това, че така някога става. Така. Стъмнява се, трябва хора да лягам, но ще си направя първи кулата. Готово. Така, чакайте, само как съм започнал. Откъде ще го започна. Обърква ми, дано се оправи, когато се обработва клипа. През едно мога да слагам сега. Нещо като... не знам. Тук. Така. Тук. Понякога става свързано, защото не е правилно. Не знам, блоковете не са точно наредени. Ето вижте как тук сега са две. Те трябва да са така между едно. И затова, че така става. Готово осветлихме, сега ще искат да осветлим.
Сега да направя една врата. То. Опа, тук къде трябваше, ще го запомня. И колата ни е готова. Така. Сега да отидем да спиме. Така, да готвим. Че да видя сега нещо имам ли пекано, да. Да сложа пилетата. Готово. Така. Сега мисля да направим една фермичка. Трябва да взема такива зърна. Не знам, сега само може третия епизод да направи фермата. Сега само ще събера работите, които ще ми трябват за фермата. Ето, тук има много трева. Ето. Така. Аре, де няма да падне едно. Така. Ай, най-накрая. Знам, скучно е, ама налага се. Не ставам бързо за това, че ще отида вътре в къщата. Сега мисля да се направя едно мостче от тук от другата страна. Но ще ми трябва още дърво, затова че първо ще видя колко ще ми е нужно. Бъгна. Само да започнем. Ще трябва да направя тройно, да сложа и оградка, да не падам. Така, още малко. Ще ми стигне дървото, сигурен съм. Да, стигна. Да, точно. Точно взе. Така, сега да вземем, да наберем още дърво и да направим още една редичка дърво и най-накрая да направя оградата. Така, нареди. Що така лагва? Аре, опрей си де. Готово. Да го обработя. И така, 24 вече ще стигне за редицата. Сега само ми трябва за да направя това, как се кажеш, оградата. Мисля, третия епизод, да, както ви казах, фермички, може вече съм третия епизод, може да съм подготвил вече така, територия за фермите. Така, взема дървото.
Защо направих толкова много стълби, че те само 14-15 ми трябваха само да направя за кулата. И сега те 23, не знам, може нещо като барче си правим. Или нещо подобно. Така. Много бие то лагове. Пък аз снимам с Fraps. Обаче ще видя някаква друга програма в интернет. Ще напиша да видя някаква друга програма. Така. Да взема това дърво. Напред малко. Така е готово. Сега да направя сега редицата и после да направя стълбите. Оградата, да не стълбите. Оп, да не падна. Така. Ще пробвам третия епизод вече да съм направил лага. Така. Още малко. Опа. Обърках. Клиповете като са на Fraps се качват, може към 2 гигабайта може да се качи към 3 часа и половина, затова че ви го казвам, защото снимате с Fraps много бавно. Ако ви е 10 минути минимум клипа, може да се качва по 8 часа. Минимум толкова може, май. Сигурен съм. Така, да взема стики. Ставки, нищо. Така, тук пак да разделим. Да видим толкова град дали ще не стигне. Така, надявам се да стигне. Така. Да, ще стигне. Така. Към моста. Да, готово стигна ни. И сега вече може да преминаваме там, ходим в мините. И работи. Сега. Тук вече мисля да превършвам втори епизод. За това, че добре. Това беше от мен, Survival във втори епизод и довиждане.